Здравейте, ще ви покажа още един трик с карти. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 карти. Ставаме едната така. Казваме, че имаме 1, 2, 3, 4 карти. И едната се обърна в десятка. Ставаме обърната. Правим така. Изведнъж една от десятките се обърна. Слагаме една преди. Пак раздусваме и още една десятка се обърна. Сега се обръщат самите 4 десятки. Връщаме така. Като штракнем с ръце, излизат самите карти. Така. Това е Асак пика. Това беше трика, надявам се, че ви е харесал.